Видяхте ли новия тренд? Ами да, по случай световното няма как да не се включа и аз. И да, малко се забавих. Ще правя Бразилия. Това са всички гримове, които съм си избрала за визията днес. Обмислям да бъде сложна, интересна, яка. Бомба, бе. Приготовленията почнаха от снощи. Спала съм така на плитки. Може да ви изглеждам гръмнала в главата, обаче ще ги пусна, за да съм кадрева, ала накрая. Йо, Бразил! Сега трябва да го измисля. Йо, Бразил! Успокой се и по-сериозно вече. Йо, Бразил! Йо, Бразил! Значи, може би... Йо, Бразил! Може би тричер... Като някакъв индианец. Чакай малко. Реално може просто като флага така да започна. Зелено, жълто, синьо. Ще ми се обидят ли бразилците? Не се обиждайте. Дам всичко от себе си. Правиме го. Зелено, жълто ще сложа. Синьото ми не е много синьо. Леко е лилаво. Съвсем леко, не се обиждайте. О, добре, добре. Йо, Бразил! Добре! Ще си довърша всичкото това и ме последвайте за втора част, където ще кача резултата. Трябва да е скандално, не ме интересува.